Мони, да започнем ли по същия начин? Влога ни към морето. Сега реално е по абсолютно същия начин. Отиваме някъде преди да реално да тръгнем за морето. Отиваме да вземем круасани, защото сме яки хора. Да идем. Багажа, още багажа. Сега сме в колата и чакаме да дойдат хората ни, да дойдат мама и тати да почнем да тръгнем. Аз вече буквално спа, защото вчера си легнахме в 3. Ако сте гледали предишното ни видео, значи знаете за какво говоря. Вчера буквално играхме шах в 3 през нощта. Не, в един. После в 2 играхме Черен Петър без Петър. Да, в 2 играхме Черен Петър без Петър и... 3 играхме на Roblox. В 3 на Roblox. Айде! Оф, чакай, много е размазано. Пуу! Да, нека се роди и умря веднага, защото се взриви бомба. Жалко! Браво! Обичай без тем пейзаж. Играем с Черен Петър. Мони се събуди. Вече сме на по-малко от 100 км. 60 и нещо. 36 пише. Пише 36. Имаме около 30 км. Аз не мога да увелича. Първо гледайте, ще направя трикшот. Мале, искам да видиш. Много тъп трикшот. Ето това според Мони е черна дупка, тя да смъква хора и не ги пуска после на пълка. Щастие. Вече сме в Бургас. И в Макдоналдс. Yes. What is that? Стигнахме, обаче не знаем къде сме. В Слънчев бряг. Ау, как се ударих на него. Хора, чакайте да ви покажа стаята ни между другото. Това е входната врата, нали? И ето, това е отстрани на входната врата. Има мивка, някакви шкафове отгоре, микроволнова, тия простоти, хладилник. Тук имаме маса. Това е първата тераса, има 2 тераси, което е много яко. Опичакайте, че дръпнах пердето. Първата тераса има така столчета, някакво цвете. Ето така и гледката не е много. Не е кой знае каква. Мъжко е топло. Долу и там мога да гледаме басейна. Като е пълен с деца. Така. О, трябва да пише на тези... Вие са на мама и тати. Пише отдолу без децата. Така, тук има диван, жълт, с масичка някаква. Това е входната врата и кухнята насам. Тук е едната баня. Тя е по-малка. Има само мивка, бойлер с огледало. Има, между другото, тук огледалото също има копчета. Обаче... Да, като го пуснеш да се изключи, май се включва. Така има туалетна и някакво шкафче. Някакви бейсик неща, които имаха на баня. Тук има шкаф с телевизор. Аз съм тролът, който пази. Тук има вече някакви стълби нагоре. В смисъл. Така. Ето. Така. Тук по стълбите нагоре има ето този стол. Така, тук някакви неща. Сушилка, сушилния, не знам. Тук има втора тераса.
Тук мисля, че е по-голяма. Не знам, аз на тази не съм излизала и излизах на другата. Тук има пак маси, пак се вижда басейна. И реално, ето това е другата ни тераса, ето това там. Пак се вижда басейна, просто е по-голяма. Така. Тук някакво яко цветенце. Тази стая като цяло е по-малката. Но да, тук е баня. Легло. Тук има... Какво направи, бе? Така. И тук кожа за пране. Туалетна, някакво шкафче, мивка и душка. Типично българско ядене: салата, мезе, сол, телефон, вилици, някакво изкуствено цвете там.